Сега ще ви разкажа една много мъдра и поучителна история, в която се разказва за малкият Евстати и неговите приключения. Отначало всички много го биели и до 21 годишна възраст той бил девствен чекиджия. Когато кака Пролет общата му отказала, той го приел много лично и се разплакал горко. Тогава ударила камбаната в полунощ и се появила добрата фея Цецка. Тя му казала: "Що плачеш, бе, готин?" А той отвърнал през сълзи, лиги и кръв от венците: "Ами как да не плача, бе, как да не плача? Не стига, че кака Пролет общата не ми пусна, ами борсовите индекси скочиха в най-неподходящия момент. Дал Джонс стигна до някакви космически цифри, акциите на БТК се обезцениха, Викторито поскъпна, еврото на $3 на нищо, а на всичкото отгоре нефта върви средно по $15 на варел, освен ако не е иракски, където стига до 18, което ще доведе до Трета световна война за не по-малко от 8 години. Ай си ктир, бе, враче." Феята Цецка се смилила и казала: "Аз съм тук да ти помогна, Евстати! Тарадаратата! Мога да направя така, че да не си вече чикиджия и от време на време да те огрява, а мога и да те накарам да забравиш всички останали проблеми." "Как ще стане това, Цецке?" И феята щракнала с пръсти и превърнала Евстати в чалгар, който бил прекалено глупав, за да има някакви интереси. Аз съм Евстати и кура ми се клати. Тъп съм бати и слушам кати по-залухав от мене. Нема да се намери всеки, който ми слуша глупостите половин час, после се цвери. Невероятно съм залупен и съм много тъп. Закусвам в хепи и обядвам в пица хът. Мисля, че съм глупав, но вероятно съм още повече, понеже съм глупав и си падам малко под поклонниче. Бата нема такава като моята простотия. Хода в амори съм бати, глупавата свиня кура не ми става, но това не е драма, а мозъка ми е бел и глада като топено сирене рама. Главата ми е празна, мутрата мазна. Аз съм просто невероятен и съм кух като галонка празна. Нищо не става от мене, виновен е Азис. Когато видя в парка куче и вика: "Мела, мат, спис, така сме ние газарите, да живеят чалгарите, после сме от скинарите и сме по-мазни от мангарите." Виден последовател съм аз на еврейския народ. Напивам се от една бира и ставаме бахти висшия пилот. Слагам си 2 кофи гел и си пъхам главата в кенефа, пускам водата и излизам се бати модната прическа. Обличам се като педерас и си скуба веждите всека вечер с мъже се еба и гледам звездите. Аз съм висше човешко същество и давам пример. Станете като мене, за да видите какво е трипер за ухава история, братле. Мани, братле, са си паса момчето. Айде. Не ме еби, бе, бати, това съм аз, Евстати. Глупостта ми е легендарна, а устата ми е коварна. Научни спорове се водят за мене. Кели съм или педал, моето първо либе в газа ме ебе. Не ме еби, бе, бати, това съм аз, Евстати. Глупостта ми е легендарна, а устата ми е коварна. Научни спорове се водят за мене. Кели съм или педал, моето първо либе в газа ме ебе. Моята идея за готина зряла жена, тя трябва да е на 12 и не по-умна от дъска, да не умее да говори добре, да е грозна в лицето, но да вади крака и да я тлъсто до пето, да е бати дивото животно и простачка върла, демек най-стандартен тип чалгарска мърла. Глупостта е универсалната ценност човешка. Поне така си мислено, сигурно и тук съм в грешка. Тате слушаше Рейнбоу, а майка ми Пинк Флойд и после затиши, а аз слушам Ази се бахти културното развитие. Прави ми удоволствие да съм баси глупавия селянин. Nice, very nice, Jesus, help me, Jesus, амин. Но се съмнявам, дори и божествената намеса да ме направи човек. Просто аз съм зле и за мен няма надежда. Обичам музиката, но само ако е безкрайно тъпа. Ето, например, новия албум на Малина, аз ще си го купа. Всички зная, Малина, екстра Нина, но Ази си ми остава любимата поп-фолк дива. Живея с илюзията, че имам култура музикална и не правя разлика между барабани и сол китара. Мисля си, че чалгата е поп-фолк, но забравям постоянно, че съм българин, а тая музика е циганска, сръбска и арабска. Но няма страшно, аз съм много повече судански газар, отколкото българин, понеже съм какво? Чалгар. Не ме еби, бе, бати,
това съм аз в стати. Глупостта ми е легендарна, а устата ми е коварна. Научни спорове се водят за мене. Кели съм или педал, моето първо либе в газа ме ебе. Не ме еби бе бати, това съм аз в стати. Глупостта ми е легендарна, а устата ми е коварна. Научни спорове се водят за мене. Кели съм или педал, моето първо либе в газа ме ебе. В стати бе, братле, това съм аз. На шах ще ме бие даже баничка с прас. Между другото съм глупав, не знам споменавал ли съм. По кръчмите аз съм най-големия караконджо и тъла съм. Моите приятели са такива като мене същите, а нивото на простотия надминава покривите на къщите. Толкова глупав станах, че не знам как успях. Откъде тръгнах, докъде стигнах. Майката си я бах. Имам чувство, че съм генетичен експеримент. Кръстоска между Азис, Филип Киркоров и кавказски абориген. Спъл гаджето си Васко от месеци насам. Откакто майка ми се опита да ме заколи с ятаган. Тя пищеше: къде сбъркахме? Къде? И точеше сатъра, а тате вените си режеше. Всеки букул като мене е позор за рода си. Издигаме селенията в култ и раздаваме газа си. Писна ми вече от този живот, дето го живее от край време. Що да живея, ако само челгар става от мене? Има надежда, тя е в дулото на пистолета. Можеше да е друго, но съдбата е проклета. Защо да живея, ако съм такъв? Трябва час по-скоро стената зад мен да се покрие с мозъци и кръв. Поне нещо полезно и аз съм направил. Да се славиш само с простотия, значи с нищо да не си се славил. Дори сами осъзнаваме колко много сме зле, но продължаваме с целта да станем още по-зле. Ете, това е ако живот, значи аз съм електрокар. Трудов лагер, смърт или промяна, това е избора на всеки челгар. За промяна е късно, в лагера е гадно, значи смърт остава, звучи адекватно.